в график върви ремонт пробива на Тодор Каблешков. Там имаше един проблем с отчуждаването, който се реши. Тоест към началото на октомври трябва да е там да е. За мен лично е пълен абсурд да се пуска толкова важен строителен обект в предизборна кампания, само за да се режат ленти, когато един от обектите е по продължение на булевард не е отчужден. Това е наистина абсурдно за мен и общината е поставена в ситуация, когато багерите са на входа на частен имот и разширението на изключително ключов булевард за цяла София е заложник на един собственик на имот там. Защо колегите са решили да режат ленти в предизборна кампания е техен въпрос, който трябва да зададете на тях, но кмет Терезиев прави всичко възможно наистина булевард Тодор Каблешков да се случи в срок. Виждате, че напредват работите там, предстои асфалтиране на обекта. Багерите наистина са пред частния имот, предстои развитие и по този казус с отчуждаването, за да може обекта да се случи тази година. Да, предстои тази година просто да се случи обекта, но не е добра практика да се стартират неща просто за да си правят пиар хвата.